Кое е най-търсеното място във Вселената? Праведността е място, позиция пред Бог, в която Той е постоянно благосклонен към теб. Неговото благоволение е насочено към теб. Той те благославя, не въздържа присъствието си, не крие лицето си и не мълчи. Точно обратното, присъствието му е щедро осезаемо, усмивката му е винаги към теб и Той говори с теб постоянно. В Стария Завет обаче тази праведност зависеше от постиженията на човека. Тя зависеше от това колко прилежно и старателно някой изпълнява Божиите изисквания, за да може да преживее дори малка част от тези благословения. Но Библията ни казва, че няма праведен нито един. Т.е. нито един човек не може да получи целият пакет от Божието благоволение, защото никой не можа да стигне до праведността, която Бог изисква. А Божията идея винаги е била да знаем, че доброто, което Той дава, го дава, защото Той е добър, а не защото ние сме го заслужили. Когато се опитваме чрез собствените си дела да стигнем до това място на праведност, да спечелим Божията добрина, благоволение, всъщност попадаме под проклятие, защото влизаме на терена на закона, на системата на заслугите. А Библията ни казва, че всеки, който не постоянства да изпълнява всичко, което е написано в книгата на закона, е под проклятие. То се активира не просто заради греха, а заради опита на човек да се оправдае сам чрез собствените си дела и усилия. А най-големият подарък, който всъщност Христос ни даде, е, че Той изпълни изискванията на закона вместо нас. Неговата праведност стана наша като подарък. И точно защото е подарък, тя не зависи от нашето поведение, старание или усилия. И чуй внимателно, това не означава, че поведението ти не е важно, означава, че доброто ти поведение е плод, то е следствие и не условие за тази праведност. Затова днес това място на Божието благоволение, където Той е благосклонен към теб, благославя те, говори с теб и не въздържа присъствието си, вече не е резултат от твоите усилия и дела, а е заради Христос. Тази праведност се приема единствено чрез вяра в Него. Единственото условие да живееш в нея е да се довериш на всичко това, което Христос направи на кръста за теб.